Повишената заболеваемост от остри респираторни инфекции в Хасково се наблюдава сред по-младото население и хората в активна възраст. Върлуват тъй наречените негрипни или парагрипни вируси. Тези вирусни инфекции протичат значително по-леко от вируса на епидемичния грип, но са сходни симптоми – хрема, болка в гърлото, кашлица, общо неразположение, някаква температура, но в никой случай не е така драматично, както протича класическата грипна картина. Грипът се очаква да настъпи в края на месец декември, като разгара му ще бъде в началото на януари, след празниците. Щамовете, които ще ни атакуват, са обичайните 4, с леки изменения. Затова сега е моментът да се поставят противогрипните ваксини. Месец ноември е удачен за поставяне на такава ваксина. Най-вероятно и в първите дни на месец декември също ще бъде удачно да бъде поставена. Разбира се, човек трябва да бъде в добро здраве към момента, да няма съпътстващо заболяване или някой от алергичните реакции към съставки на ваксината, които са изключително редки. Тази година държавата осигурила безплатни ваксини за една част от хората над 65 годишна възраст. Тази програма е нещо много добро, която макар и трудно стартира, в нея има осигурени и ще има осигурени ваксини за около 10% от населението над 65 години. В Хасково обаче въпросните лекарства все още не са дошли. Към момента в София и вече в една част от областите в страната се получават такъв тип противогрипни ваксини за хората над 65 години. Надявам се, че до няколко дни ще има и в Хасково такива, и в областта, разбира се. Заради ограниченото количество безплатни ваксини, всеки личен лекар ще трябва сам да преценя кои от пациентите му ще се възползват от тях. Най-вероятно това ще бъдат хора с едно или няколко хронични заболявания.